Ние току-що пристигнахме в Толедо, тук отново ще се разходим с екскурзовод, ще разгледаме, ще видим катедралата и след това имаме свободно време, в което можем да капнем и да разгледаме самостоятелно. След това се отправяме към Валенсия. Ние седехме по едно кафе, всъщност по един чай и отиваме към автобуса. Вчера, искам да ви разкажа следната история, вчера влязохме в Starbucks и му казах на Боби: "Хайде седем по един чай лате." "Не, не искам, не ми се пие чай, аз ще пия кафе." Аз взех чай лате, той си взе кафе с мляко и познайте, моя чай лате му хареса много. И сега кажи какво си взел. Чай лате. Аз го харесвам, защото първо не пия кафе, второ ми го правят със соево мляко и е супер вкусно, студено е, идеално е за лято и също така в него има кофеин, може би не толкова колкото в кафето, на мен така ден, че не ми е толкова нужен. Така че ви го препоръчвам, ако като мен не пиете кафе, да пробвате чай латето в Starbucks. И е много сладко. Да, и е сладко, така че ако го пиете без захар, като мен, кажете да ви го направят без сладко. След вечеря се качихме на 24-ти етаж и гледката е просто невероятна, не знам дали виждате зад мен. Страхотно е, просто е много красиво. Здравейте, ние пристигнахме тази вечер в Валенсия. Не съм снимала до сега, сега е вече 10 и нещо, просто защото веднага след като се прибрах, снимахме лайв с Боби за Инстаграм. Имахме малък инцидент с микрофона, но все пак успяхме да го заснемем. И след това хапнахме на вечеря. Ходихме до 24-ти етаж, за да видим гледката към Валенсия, която е просто страхотна, много е красиво. И сега ще се изкъпем и ще си легнем, защото сме страшно уморени от пътя днес. И ще се видим отново утре за разходка в Валенсия. Чао и лека вечер! Преди да си легнем, реших да ви покажа как изглежда стаята ни. Мисля, че това е най-малката стая от всичките, които имахме. Това е леглото с нощни шкафчета. Тук има огледало. Както ви казах, се намираме на 18-ти етаж и гледката е много красива. Чакайте, ще се опитам да ви я покажа така. Не виждате много добре, защото прозорец е затворен. И ето тук ни е банята, има вана. И това е. Това е нашата стая. Сега се приготвяме за лягане и ще се видим отново утре. Както сте видели, ние вече сме в Валенсия. Валенсия се оказа изключително красив и интересен град. Има както стара част с красиви сгради, стари запазни постройки, така и модерна част, където е операта и аквариум. Изобщо много-много красиво.
Много ни хареса. За съжаление имаме само един час свободен. Хапнахме набързо по един сандвич и сега сме си взели кокосова напитка с ягода и с ананас. И плодова салата за десерт. Ще се разходим обратно до място на среща ни, която е на Серантес, което беше нещо като входни врати. Пише само Серантес. Серантес се казва. Серантес. И прилича като входа на града всъщност. Така че сега сме се запътили натам. Много оживено, много е красиво, както казах, и много се радвам, че посетихме този град. Не очаквах да ми хареса толкова, колкото ми харесва. Така, време и за последната вечеря. Боби не си взел нищо зелено. Защо не си взел нищо зелено? После. Кога после? Оля! Оля! Днес е последната ни вечер в Испания. Днес се прибрахме от Валенсия, отново в Пинеда, откъдето утре ще пътуваме за летището Барселона. Изкарахме си просто страхотни 7 дена. Много благодаря на целия екип, който организира пътуването ни. Най-вече искаме да благодарим на Краси за това, че беше мила, отзивчива с нас през цялото време. Тя беше нашият водач. Също така искаме да благодарим и на нашия шофьор Антонио, който е местен и също беше много мил и много внимателен. Не сме имали проблеми с тях, прекарахме си чудесно. И това, което за край искам да кажа е, че съм изключително приятно изненадана от Испания. Тръгнах почти без никакви очаквания, но се оказа, че много от градовете ми харесаха страшно много. Със сигурност ще се върнем отново в Барселона. Със сигурност ще се върнем отново и в Валенсия, защото страшно много ни хареса. Може би и в Мадрид. И Малага искам да видя. Да, следващите ни пътуване със сигурност ще обхванат и Малага и някои други испански градове. Севиля също мисля, че ни го предложиха много хора в Инстаграм. И също така искам да благодаря на всички вас, които ми пишехте в Инстаграм през цялото време и ми давахте съвети къде да отидем, какво да правим. Бяхте ни много полезни. Съжаление обаче нямахме много свободно време, тъй като бяхме с група. Следващия път... организирани, ако бяхме свободно, щяхме да ги посетим всичките места. Да, следващия път със сигурност ще се върнем, за да посетим нещата, които сте ни писали и не сме успяли да видим. И така, изобщо, ако се чуете дали да дойдете на екскурзия в Испания, препоръчвам ви. Не се чудете. Не се чудете, наистина. Всичко е страхотно. Имаше... Особено Толедо и Валенсия, не се чудете. Толедо, Валенсия и Барселона мисля, че ми станаха най-любими. Храната е прекрасна, видеото е много хубаво и атмосферата е много приятна. Градовете, особено Валенсия, са страшно спокойни, много красиви. Валенсия, просто аз не очаквах такова нещо. Средна продължителност на живота на хората 85 години. Да, и тези прекрасни паркове, и тези постройки, има и стара част, и много модерни постройки, просто наистина многолик град. Много сме доволни от нашето пътуване. Утре се прибираме в България, ние малко мъчно. За съжаление приключи. Но пък се надявам за напред да ни очакват нови приключения като това, които да споделим с вас. Ако ви имате предложения за дестинации, може да ни оставите коментар отдолу, къде бихте ни препоръчали да отидем следващия път. И това е всичко за днес. Благодаря ви, че останахте до края на този влог. Чао и до скоро!